Здравейте, от мен Стоян Семенски. И от мен Лора. Днес ще ви покажем една много лесна рецепта, която е супер вкусна. Трябва ви паста, ето нашата вече се вари, ще нарежем зеленчуците, ще направим един сос и готово. Лесно и бързо. Е, не чак толкова, но пък крайният резултат се заслужава. Сега, джоя от соя. Ще налея около 250 мл в касеролата и след това ще редуцирам. Трябва да остане някъде около една трета от течността, за да е къс и ароматен сос. Тази напитка може да замени обикновеното мляко. Може да я ползвате топла и студена. Ето и пастата. Както каза Лора, вече се вари. Тук акцента не е пастата, а са гъбите. За соса в загрят зехтин слагаме лук и чесън. Когато омекнат, сипваме и гъбите. Гъбите се позапържиха, сега към тях конка мащерка, само листенцата. Брашно, което ще даде плътност. Супена лъжица е достатъчно. Запържам и него за много кратко. След това горчица, доматен концентрат, соев сос, защото има умами вкус, пушен пипер, за да е много приятно. И накрая редуцираната соева напитка, която вече има гъстотата на сметана. Тя ще е последна. Сол и черен пипер, те са задължителни. Това е! Време е за сервиране. Малко паста на дъното на чинията. Правя гнездо. Красиво. Готово ли? Да. И от соса. Пуха е превъзходна. Той е без животински продукти. Отгоре ръсим с малко магданоз. Може и сирене, в случай, че не сте на някакъв специален режим. Но да ти кажа, на мен и така много ми харесва. Вкусно ти е.